Човекът, чиято е заслугата на жителите на Кнежа да стане съпричастни на едно толкова елитарно изкуство. Дами и господа, Иван Панов, дълги години работил в БНТ с Хачо Бояджиев. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Да ви кажа честно, това е малко изнасилване от страна на госпожа Искра Църкова, която е една невероятна жена. Аз изследя дейността чрез Фейсбук и трябва да ви кажа, че много малко читалища в България могат да се похвалят с това, което тя прави тук в този град. Понеже близо 25 години аз не живея в Кнежа, се надявам хората, които са останали в града, да оценяват това, което прави тя. Сега, какво ми е поръчала за тези паузи, в които ме помоли да изляза и да се представя пред вас. Казах, че за мен е огромна чест да съм пред каквато и да е публика в Кнежа, защото още когато работех в този град, аз съм запомнил кнеженската публика като най-критичната в цялата страна. Много хора на времето, които съм канил в Кнежа, идваха, си мислеха, че това е някакъв малък град и могат да се претупват нещата. Аз ще ви кажа, че в Кнежа се пее, примерно изпълнителят е певец, много по-трудно, отколкото в София. В София публиката е доста по-непретенциозна, дори в зала 1 на НДК се представят невероятни простоти с извинение, неща на много ниско ниво, които пак имат успех. Докато в Кнежа винаги тук публиката е държала всичко да е абсолютно истинско. Плейбека тук винаги е бил поне на времето, вече не знам как беше посрещан на нож, както казва народа. И така че кнеженската публика за мен е една от най-взискателните, които съм виждал в България. Искам да ме помоля да разкажа кога за първ път съм дошъл в читалище Борба. Това беше далечната 1970 година. Не знам дали има живи хора от това време. Аз тогава съм бил на 4 години. На 4 години си спомням, че моята прекрасна баба, Бог да я прости, каза, че ще има концерт в читалището. Купиха ми една мартеничка, защото беше месец март и тръгнахме. Аз не знаех къде отиваме и какво ще е това нещо. Когато дойдохме пред тази сграда, вън беше нещо страшно. Малко е да се каже, сега митингите, даже тези митинги от 90-те години, само те могат да напомнят за това, което беше пред читалището. Оказа се, че има концерт на изпълнители, сред които и Лили Иванова. И целият град се беше събрал, явно не е имало билети, ставаше бой. Някакъв мъж крещеше, че има дете и молеха да направят път на това дете. Най-накрая влязохме, седнахме някъде на трети ред на балкона. Аз непрекъснато питах кога ще се появи Лили Иванова. Те ми казаха след малко. По едно време забелязах, че мартничката ми е изчезнала в суматохата и в блъсканицата. За мен това беше трагедия и съм заспал и не съм видял Лили Иванова тогава през 70-та година. Видях я много по-късно. Така че това е първото ми идване в читалище Борба и се надявам и след това да е имало много пъти, когато толкова много хора са искали да влязат за нещо и не е имало билети и места. Друго интересно, което се сещам за Кнежа, аз винаги се сещам за едни стихове на Дамян Дамянов, вие всички ги знаете тези стихове и пак няма нужда да ви ги казвам. Това е популярната песен на Лили Иванова, която се казва "У дома", за това как човек се завръща в една къща, но никой не го очаква и там вече живеят други хора. Та винаги, когато се връщам в Кнежа, аз се спомням за тази песен. И понеже Искра ме е помолила да прочета едни стихове, това ще стане малко по-късно. Съвсем съм ги ограничил, да не се досажда. А сега искам да ви напомня за една световно известна ария, с която нашата великолепна певица Райна Кабайланска покори цял свят.
Това е арията Висидарте от операта Тоска, в която главната героиня пее как е жена на изкуството, на любовта и пита Бог защо и се случва всичко това на този свят. Помолих голямата ни прима Татяна Спиридонова, която ще представя след малко, да започне тази вечер изпълненията си точно с тази ария, защото това е една ария, която обяснява всичко, което ни се случва в днешно време, и не само в днешно. И освен и ние да се запитаме защо Боже, защото аз знам, че живота на хората в Кнежа в момента изобщо не е лек. Той въобще не е лек на никого в България, но предполагам, че тук се живее още по-тежко и още веднъж изказвам изключителната си благодарност на всички, които сте дошли и сте отделили от вашето време, за да посетите този камерен концерт. Татяна Спиридонова се върна от Италия само по причината, че нейната дъщеря преди 2 дни имаше рожден ден. Концертът беше замислен да бъде пианист и флейта и пиано, камерен концерт коледен, но като разбрах, че тази наша знаменита певица и моя приятелка от дълги години е в България, просто не издържах, както иска изнасили мен да изляза и да говоря глупости. Тук аз се обадих на Татяна Спиридонова и казах, виж сега какво, няма мърдане, няма флейтистки, тръгваме и ще пееш в Кнежа. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя голямата ни оперна певица Татяна Спиридонова. Здравейте, дами и господа! Много ми е приятно, че съм тук сред вас и чест е за мен, че пея на място, където е била Иванова. Това не е много знак. Така преди години се смеях, че аз бях в Кайро в Египет с Кармина Борана, една прекрасна творба, и се смеях, че Доминго щеше да пее на следващата година за първи път в Кайро. И слава Богу се гордех. А знаете Доминго кой е? Пласидо Доминго, световният тенор. Поне от 3 тенори би трябвало да ги познавате. И така, за вас сега ще изпея молитвата на Тоска из операта Тоска от Пучини.